Къде сме сега? В смисъл? В тунел. Планината Пинт. О, той как те издуха, Ники. Направо ти взе акъла. Има ограничение 60 км, бе. Гаси човека, как кара с този камион. Знаеш как могат да го разтоварят на изхода на тунела? Много дълъг този тунел, бе. Да. Това не му се вижда края. И той какво стана? Изведнъж там в посочен. И те там нещо ремонтираха. Не, събираха си конусите. Може да е някаква поддръжка по този тунел. То наистина огромно, бе. Много дълъг, бе. Имаше един филм с Силвестър Сталоне, беше с Арнолд Шварценегер. В един тунел деца с луд. Гръбове с луд. То не му се вижда края. Да, бе. Айде поболяха ми ръцете, няма ли да свържа? Аз си карам с 120 км. Ти се научи като тоя. Караш. 3-4 км долу. И със сигурност е... 3 км ще има. Просветли. Има светлина в тунела. Леле, много голям. И веднага влизаш в следващия. Айде, други. Така се прави магистрала.